Здравейте, казвам се Станислава и в момента уча международен бизнес и икономика тук в университета в Гронинген. Защо реших да дойда тук? Винаги съм се интересувала как международните компании оперират и какво е необходимо, за да се занимаваш с бизнес на международно ниво. Университета в Гронинген предлага международна среда, което е наистина важно, когато се занимава с международна икономика и бизнес. Практически аз срещам студенти от четирите краища на света и съм се научила да оценявам различията между тях, да ги уважавам и това смятам, че ще ми помогне за бъдеще в моята работа. За университета мога да кажа, че предлага програми на високо ниво. Базата е модерна, един студент може да намери всичко необходимо тук и след приемането на България в Европейския съюз цените за обучение не са толкова високи, както в други европейски страни. Това, което харесвам най-много в моята програма е, че мога сама да определям какво точно да правя, тъй като 75% от образователният процес се състои от индивидуална подготовка. Също в Холандия е наистина важно да се научиш да работиш с срокове и да работиш в екип и смятам, че съм успяла да се справя с тези предизвикателства тук. За живота в Гронинген мога да кажа, че никога не може да стане скучно на един студент, тъй като непрекъснато има партита и също така различни симпозиуми, конференции. Всичко интересно за един млад човек, който иска да се развива. Тъй, че ако търсите високо качество в един университет, в град, в който никога не спи, мисля, че Гронинген е най-доброто място за вас.